Така, деца, сега имам изненада за вас. Вижте това. Това е моята изненада за вас. От сега нататък ще живеем в луксозна вила. Да. Исках да ви кажа от по-отрано, но така де, няма значение, не успях. Така че, деца, не се изненадвайте, че вътре няма да има мебели. Утре ще се обзаведем с мебели. Юлиан, вярваш ли? Това е нашата къща. И е розова. Не е яко, че е розова, но да, надявам се вече да не сме в една стая. Да, дано всеки да има собствена стая. Цяла къща само за нас. Това е супер. Специална бока, нали искате? Влизайте. Уау, тате, това е яко. Супер е. О, огромна е. А къде са нашите стаи? Нагоре по стълбите. Там са вашите стаи. Мартин, прекрасна е къщата, но можем ли да си го позволим? Спокойно, всичко съм уредил. Всичко е наред. Така. Много сте бавни, аз вече се качвам. Къде сте? Ние сме тук, стигнахме преди теб. Огромна е, какво е това? Всекидневната ли е? Не, моята стая. Не, това сигурно е моята, много е голяма. Намерихте ли си стаите? Ами, намерих тази голяма стая, сигурно е моя. Не, това ще е нашата спалня, а пък... вашите стаи са по-нататък. Ей, Юлиан, нашите стаи са една до друга. Юлиан, това е твоята стая тук от тази страна. А на моята сестра е по-голяма стая. Ами да, тя е по-голямата от вас двамата. Добре, вярно. Може да си направите обща стая. Обща стая? В никакъв случай. Не, в никакъв случай. Искам най-накрая да си имам собствена стая, не да споделям с този разхвърлен Юлиан. Аз разхвърлен? Но определено. Тате, перфектна е къщата. Много се радваме. Мислите, че е перфектна? Ела да видите да ви покажа още нещо. Тате, няма тук нищо. Какво имаш предвид? Нещо, шегуваш ли с нас? Нищо няма тук. Отиваме си в стаите. Почакайте малко. Изчакайте малко. Ох, много тежко. Момент, още малко изчакайте. Какво? Много ли ви обещах? Уау, тате! Колко яко! Басейн за нас! Само за това си мечтаях. Може да си направим водно парти. Мартин, басейн, това е прекалено. Но виж само, децата се радват. Юху!